Здравейте! Днес ще ви покажем клиновидна ортопедична възглавница. Какво представлява възглавницата? Тя е с доста големи размери. Тя е 60 на 60 на 30 см. Като кълъвчето, което е отгоре, то е с водоустойчиво покритие. Сменяеме кълъфа. Ето и тук може да видите ципчето. Този се разкопчава цялостно. Ето тук завойче прави и така. Така мога да покажа, че възглавницата е с донапрен от вътрешната страна. Тя се използва след в рехабилитационния период, за всякакъв вид упражнения, в който може да е нужна тя. Също така се използва като облегалка за хора, които са трудноподвижни, като цяло има антидекубитални рани от залежаване и така нататък. Използва се по какъвто начин вие си прецените. Няма някакво конкретно предназначение. Може да си я сложите легнала, може да си я вдигнете, пак казвам, като вид облегалка. Изцяло по вашите нужди и желания се използва. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!